Добър вечер отново, уважаеми зрители на RingBG. Боруссия Мьонхенгладбах и Вилярреал не излъчиха победител и завършиха при резултат 1-1 в много интересен двубой от първия кръг на Лига Европа. Партизан и Тотнъм в същото време също завършиха наравно, само че при нулево равенство. Александър Тонев влезе в игра за Селтик. Неговият тим стигна до 2-2 при гостуването на Залцбург. Предстоят ни още много интересни матчове. Преди това, заедно с нашия гост тази вечер, главният методист в школата на Левски, Давид Серано, и с колегата Тодор Кирков ще дискутираме това, което се случи в ранните двубои. Уважаеми гости, Боруссия Мьонхенгладбах срещу Вилярреал 1-1. Трябва да кажем, че в този матч можеше да има още голове с оглед интересните положения пред двете врати. Sí, parece que el 1-1 es corto. La primera parte el Borussia Mönchengladbach tuvo ocasiones para ampliar el marcador. Наистина е така, този резултат е малък за този матч, който видяхме. През първото по време Борусия можеше да вкара повече голове. И un punto muy importante fuera de casa para el Villarreal. Докато за Вилярреал е много важно, че успяха да вземат все пак една точка в този двубой, и то като гост. Господин Сарано, какво ви направи най-силно впечатление в играта на двата отбора? Личеше си още в студиото преди началото на двубоя, че много добре познавате и Боруссия. За ситуацията. Моето лично мнение, разбира се, без да задължавам никой. Наистина, тук много може да поспораме за тази ситуация. Къде се намира защитника, как изнася топката, кой отсреща, дали го посреща футболист или отзад, дали по някакъв начин влияе на ситуацията, но според мен също няма да успе. Нулево равенство в Белград. Партизан срещу Тотнъм. Големият фаворит, традиционно големият фаворит в турнира Тотнъм, се спъна още на старта. 0-0 е Белградо и como de costumbre, el favorito Тотнъм, al final nada. Sí, allá el Tottenham tampoco le veo muy... Igual me tengo que tragar estas palabras, pero no le veo mucho recorrido en esta Europa League. Аз не виждам да има някакво така... По-особено присъствие да има Тотнъм в Лига Европа този сезон. Тях Севия, настоящия носител на трофея, започва защита на титлата срещу Феенорд. А вашият приятел Рафаел Бенитес ще трябва задължително да побеждава Спарта Прага, Наполи Спарта Прага. Си, си, Севия дефине титуло, много интересанте, vamos a ver el Sevilla con la baja de última hora de Facio, cómo se reestructura. Ще видим един много интересен двубой. Севиля ще бъде в голямата липса в отбора на Севиля, Фасио. И por parte del Nápoles, yo creo que Rafa Benítez tiene la espinita clavada por no haber clasificado el equipo para la Champions. Докато в другия матч Наполи, така Рафаел Бенитес малко сякаш го е яд от това, че отпадна от шампионската лига и ще трябва да се доказва в този турнир. Y creo que quiere repetir éxito como lo repitió con el Chelsea, ganando la Europa League. Иска да повтори, нали, успеха, който постигна Челси, нали, да припомним все пак, че отпадайки от шампионската лига, се присъедини към Лига Европа и така. Господин Серано, благодаря ви за това участие в коментарното студио Лига Европа. Сигурен съм, че и друг път ще се виждаме тук. Благодаря ви за компетентното мнение. Благодаря и на колегата Тодор Кирков. Уважаеми зрители, Давид Серано наистина прогнозира доста от нещата, които се случиха в ранните матчове. Късните обаче също обещават да бъдат крайно интересни. Севиля започва защитата на трофея в Лига Европа с домакинство срещу Феенорд. Пряко по BTV Action в двубоя, който вие зрителите на RingBG ще наблюдавате пряко. Наполи е домакин на Спарта Прага. След това коментарно студио с репортажи от всички двубои, които се играят тази вечер в Лига Европа. Ще се видим тогава.